съм аз, вашата нова водеща. Казвам се Василена Георгиева и за мен е чест да бъда тук. И така, скъпи влюбени, днес сме се събрали... не бяхме това. Скъпи четящи хора, сега е ред да преминем и към това, за което сме се събрали, а именно близките. Вече споменахме Ася Демирева, но щом споменем нея, веднага още няколко души изкачат замесени. Това са Виктор, Майк и Цветина. Хората, с които всъщност тръгва поетичната кариера на Радо от събиранията на душа на непознат. Ще започнем именно с това стихотворение, което бе написано на едно от тези събирания. То е поздрав за всички замесени. Надявам се с него да се опознаем помежду си и да усетим близостта на днешния ден. Душа на непознат. В една студена февруарска вечер разбрах, че човек от първия до последния си миг в живота носи със себе си единствено и само първата си глътка въздух. Колко смешно нещо е живота. Смееш се, плачеш, прохождаш, започваш да четеш, започваш да обичаш, започваш да страдаш, растеш, разбираш защо живееш, умираш. И всичко това на един дъх. Красиво е, тъжно е, на един дъх. Следващото стихотворение отново е написано за хората от същия кръг и е озаглавено "Сложи сол, за да се изперат по-лесно буквите". Понякога ще е четвъртък по време на безгодие. Ще от нощите без вятър в миглите, стомашните пеперуди ще са се пренесли върху надгробните цветя, а тролейбусната спирка ще е граница за буквите. Ще има и група хора на приглушена светлина, някъде в 404-та сърдечна стая. Ще се чува смях, викове, псовни. Ще се вдигат тостове, ще се лее слово. И най-шумното от всичко ще е ехото на паднали сълзи. Всеки е написал на лист своята история на кръвта. Сцената е няма. Летят единствено прашинки, огрени от лъчи зад кадър. А по тъканта на завесите, тези безмерни коси на небето капят сенки. Сенки на идеала за човечност, на домашния огън, на пулсиращата светлина, на неразбраната простота, на липсата. Сенки на следите от въглен, оставени в сърцето. В полунощ прожекторът ще загасне и въглеродните силуети ще поемат послед дъждовния път, останали завинаги свързани с нишката на. А на сутринта паркетът в стаята ще е измит. Кафето ще е поднесено за други рани. Денят отново ще отмерва онова, дето отминава. И добре, че в четвъртъка на безгодие имахме душата да се видим мамка му. И за финал на въвеждащата част искам да ви прочета едно стихотворение за надеждата. А можеше. Празна, но някак си пълно остави моята душа в кутия. Някак раздробена. Едва на безброй частици и всяка принадлежи на теб. От всичките си цветове тя остана бледа и сега се крие в нощта. Погледни. Седи зад луната и чака да дойде ден по време на залез. Копнее. Да се слее с синята линия, разделяща и сливаща нощта и деня. Мен и теб. Преди и сега, за да изчезне, като нас в небето. Пълна, но някак си празна остава моята душа в кутия.
Да. Радо се опитва от години да изследва тайните на космоса. Да го чертае космоса Асия. Той обаче използва инструментите на физиката, за да го постигне. И докато го прави, е решил да събере хора, които с музикалните си инструменти да ни изпратят всички нас в космоса. След това феноменално изпълнение е време да ви представя и хората, които съм сигурна, че цяла вечер ще ни държат някъде на около 20 метра от Международната космическа станция. Иван Андреев, барабани. Калин Жечев, пиано. Ясен Василев, китара. И Адриана Бенова, вокал. И говорейки за космос, крайно време е Радо да дойде и да ни разкаже за тъмната страна на Луната. Аз ще ви кажа нещо за тъмната страна на Луната, но понеже сестричката ми е тук, финала ще го променя. Не. Тя отскоро работи в СЕМ. Тъмната страна на Луната. Ще опъна въже от Луната и ще го завържа за пристана, от който отплаваха децата ни в търсене на чуждото. Ще оставя скъсаните си обувки върху пясък, защото стъпките ги няма, и ще тръгна бос по въжето с молитва. Възлите да са останали заровени някъде в миналото Гордиев до Горделив, до Горчив. Под мен ще гори пътеката, онази, която никой не достига. И макар тя да се носи по вълните, капките ще се бият с искрите на падащи звезди. Битката им ще е като тази между сълзи и горящи за обич очи, гледащи отлива да отнася паднала птичка зад небесния борд. И аз ще правя стъпка след стъпка и ще се лъжа, че безброй преплетени нишки все пак ме свързват с земята. Докато вятъра изпраща в косата ми пулса на отиващия си фар, морето все повече ще се превръща в тъмна материя, гравитацията ще отслабва и духът ми някак ще олеква. Ще забравям за болката от студа, за бедността, за безгласните букви на гласа. И изведнъж ще се понеса леки шарен като сапунен мехур, издухан от детска уста. И когато пристигна на другия край на въжето, ще го освободя от кратера, зеещ между хорските езици. Ще поседна край мечтите на поколение, започнало своята промяна. Ще помахам на синята точица, избледняваща в собственото си съзнание. Ще подхвърля камъче не иде вляво покрай Андромеда и ще скоча директно в нищото. Превърнах се в прах, посипващ се нежно като снежинки на безумна светлина. А в тишината се чува викът на пиян рибар. Скапаната Варна от тук прилича на Неапол. Обещах ви да бъде вечер на надеждата и да не говоря много. Затова следващото се казва "Казвай по-малко", това значи повече. Мълча. Значи ли това, че изричам вселение, или означава, че ме е страх да обичам, да говоря, да казвам, да горя, да се връщам към предишна форма? Търпя метаморфози. Търпя себе си, не се понасям, не понасям вселената, света и чуждите мнения. Станахме глупави, откровенно тъпи, а като деца бяхме толкова умни. Знаехме всичко. Бяхме рицари, пилоти, пирати. Бяхме пред блока, бяхме в първите линии на фронта, бяхме деца. Бяхме толкова умни. Знаехме всичко. Знаехме как се обича, знаехме как се говори и казвахме всичко. Това значеше толкова много. Това беше толкова за малко. И от тогава само умора, само мълчание, само не казвай толкова много, защото ще заплача. И сега, понеже няма да ми стигне въздуха, ще покана Василена за асистент.
Инхалация по време на война. Дишай, не говори. Навън е зимата на чуждото недоволство. Сковава камъните на бунта, не достигнали още земятаща ръка. Дишай, не говори. Докато пада труп след труп пред стената, снегът изцапан в кървава спирала ще се стопи и ще е забравен. Дишай, не говори. Бодливата тел ще се опре в гърлото, но няма да спре словото да изкрещи и да разгони птиците от черната земя. Дишай, не говори. Ехото ще се блъска в удара на кампаните, ще удря по вратите на утрешния ден, ще раздира в безсилие плата на властта. Дишай, не говори. Брат за брата ще готви преврата от устите, пълни със слюнка ще капе свобода, а безименните кръстове ще се обвити в мъгла. Дишай, не говори. Дишай, не говори. Дишай, не говори. Дишай, изкрещи. Сега ще поканя отново Радислав. Няма да издавам какво точно ще ви прочете, но ние заедно продължаваме същата посока, която е едновременно надолу, но с дъх отгоре. Дълбаем дъното и спирам да говоря. Разбрахме се, че аз няма да говоря. Заповядай.
Ще говориш. Малко по-късно. Ма не издавай всичко. За съжаление, съм загаднал няколко теми в тази стихосбирка и сами усетите вече на къде отиват нещата. Паметник. Метална обвивка, мраморен трон, увяхващ букети и огън на незнайния войн, а вкъщи една жена, само дете и чайник на горещ котлон. Във вестника статистика, пред гроба поклон. Това остава след теб. Униформа, канче и кръвав пагон. И сега е време да преминем леко към времето. Най-късното подраняване. Имах всичко, така и не разбрах какво имам. Мога всичко, така и не разбрах какво мога. Живях за всички, така и не разбрах кой живя за мен. Приключи всичко. Това поне разбрах. Сестрата се спъна в кабелите на системата. И сега преминаваме към, може би, най-любимата ми част. Тази стихосбирка се чудех дали да бъде тематично само за близки, дали да бъде само за времето, дали да бъде за неща, които се повтарят с цикличност. И в последствие се оказа, че всичко е свързано. За съжаление, явно войната и времето вървят ръка за ръка. И без искам взех думите на Василена, за това ще кажа, че просто някъде между тях тича едно дете. Птиците хванаха корени. Само чрез времето се побеждава времето. Ти си Елиот. Птиците изпълваха небето, кръжаха, виеха се в спирали и крачеха, а едно дете гонеше гълъбите по площада, а едно дете гонеше лятото от земята. И летяха гълъбите и всичките други птици, докато слънцето зад хълма залязваше. Скоро ще трябва да се прибираме, но скъпа, не бързай. Нека послушаме и този уличен музикант. Чувал съм, че джаза през нощта изгрява и слушахме джаз, докато птиците летяха над нас, докато лятото летеше над нас. Утре сигурно ще застудее, утре всичко ще се промени. Слънцето отново ще залязва, но неговите лъчи ще бъдат други. Двамата с теб ще бъдем други. Времето в нас ще се смени. Утре сигурно ще застудее, затова птиците отлитат днес. Лятото не може да остане. Но ние всеки път оставаме.
водеща Василена, много съм за нея. Следващия път взимаме за бек вокал. Като се качиш така и Радо, като ти вземе думата, си оставаш при нас. Говорейки за времето, явно ще трябва да се върнем малко назад в миналото, където нещата бяха много по-прости. Но дали Радо все още пише по-детски или е израснал, ще ни каже най-добре Ива Спиридонова. Поетеса, издател, коректор, редактор, изобщо човек, който може да гарантира, че ще излезе една качествена книга с марката Библиотека България. Аплодисменти! Добър вечер. Много се радвам, че отново толкова много хора посрещат и новата книга на Радо Симеонов. За тези, които не се познаваме, казвам се Ива Спиридонова. Имам честта и удоволствието да съм издател вече на втората стихосбирка на Радослав. Когато той каза "готов съм", макар че той всъщност, като се връщаме назад във времето, тук да взема малко част, да вляза в сценария, той беше готов всъщност с тази стихосбирка, още когато първата такава излезе. Но след известни така размисли, може би от негова страна, реши, че ще направи така, че ще се спре на други теми в друго време и на друго място, в случая тук. Много се зарадвах, когато каза "време е", наистина, защото беше време, тъй като за мен Радо Симеонов, колкото е висок, толкова и дълбок. Браво! Когато пише. Освен това, така отпечатъкът на Камелия Кондова, която беше негов редактор, за съжаление може да бъде с нас тук тази вечер, също е печат за качество. Когато тя каже, какво каза, чакай да видим сега, каза "още" за неговата поезия. За мен това е абсолютно достатъчно. По отношение на резерват за близки, най-напред аплодисменти за оформлението. Прекрасният художник. Това е по-обикновено. Също така, колкото чувство за хумор има Радо, толкова той засяга едни много важни теми. Така, малко с усмивка, полека, лекичко, от тук, от там. И в крайна сметка, още с заглавието на тази стихосбирка той поставя, за мен специално, може би и за вас, така важния въпрос за близките. За това, че не бива да позволяваме те да изчезват. За това, че именно сърцето ни трябва да бъде този резерват за близки, в което да ги запазим и опазим. И въобще да се замисляме над всичко това. Понеже света става все страшен според мен. И наистина може би е добре всеки от нас да си има един резерват, за който да се грижи добре. Аз вярвам, че и всеки от вас ще намери тук в тази книга поне един текст, който да пусне корени в сърцето му, такива каквито са изрисувани тук на тази корица. Радо искаше да прочета едно друго стихотворение тази вечер, обаче аз харесах едно, в което той говори за словото. Разбира се, освен прекрасната музика тази вечер, аплодисменти за Адриана Бърнабейда, в крайна сметка сме се събрали точно заради словото. Заради словото на Радослав и изобщо заради думите. Той знае колко опасна материя е това. Той знае как словото може да създава вселени. Пожелавам му още такива вселени. И ето какво казва той. Стихотворението се казва "Миграцията е на езика ми". Ще търкулна думи по кълдъръма. Те ще се въртят, ще се преплитат, ще се гонят и ще се сливат в едно кълбо от поезия. Но кълбото ще предизвика лавина.
Лавината ще отнесе близкото село, а птиците ще се принудят да напуснат родната сцена. Но ще дойде пролет. Снегът ще се разтопи и изречения ще наводнят околията. Тогава ще извадя листа. Ще започна да подсушавам където, каквото, докато страниците станат книги. Не ще изпускам повече думи. Ще ги пазя от склоновете, защото всяко слово е стихия, а птиците отлитат на есен. Радо Симеонов. Аз изключително много благодаря на Ива за точната дисекция, която направи както току-що, така и когато имаме работни отношения с нея и ми казва: абе, разкарай го това окончание, много по-добре ще е без него. Олекоти го малко. И ще ви дам един конкретен пример за това. Случвало се в 2 през нощта, ще чуете малко по-късно някакви други случки за тогава. Да ми дойде идея и не знам защо един път се случи да й драсна на нея, то следващото, което ще прочита, до някъде е съвместно. После ще кървя. Краката ти отмерват времето до Голгота. Голямата стрелка сочи напускането на прага ми. А малката, че ще пия до 5 без поезия. Много думи се казаха за времето и за близките. И със следващото ще ви покажа кога аз за първ път осъзнах какво е липсата. За съжаление няма да мога да издържа да прочета наистина тези, които са най-искрените стихотворения. Просто нямам силата за това. Но за сметка на това имам лопата за сняг. На 10 погребах котка. На 20 погребах любов. На 30 погребах себе си. И от тогава само прераждания. И започнахме с надеждата. Започнахме с High Hopes и рефрена With Friends Around Us. Но за да бъдат приятелите около нас и да разберем кои са ни приятелите, трябва да минем през училище. И в училище станахме това, което сме. Някои се върнахме в училище, явно твърде много ни хареса, но никога не забравихме там, откъдето тръгнахме, и хората, които ни направиха това, което сме. Специално в момента тук са госпожа Джонева и госпожа Кънчева, за които искам специални аплодисменти. И следващото, което ще чуете, не е точно за времето как си прекарвахме в училище, а е за времето, когато искахме да напуснем училище. Казва се Schools Out по песента на Алис Купър. Хайде да избягаме от Даскал. Да отидем пак в градинката, да си купим бири с фалшиви лични карти. Да разправяме на нашите, че сме един приятел, да слушаме рок до зори. Ще запалим по цигара, ще изпсуваме, ще се изплюем, ще се прегърнем. Всички сме братя. Хендрикс, Морисън, Кобейн. Това са нашите богове. На 27 мечтаем да се скитаме отново там, по-силни от зверове, в Каварна, Борисова, Пловдив. Това бяха нашите сцени, веехме коси, наливахме се с пиво и сме посрещали Джулай през януари. Хайде, братле! Хайде да избягаме от Даскал, защото макар и на години и Schools Out да е forever, имаме нужда днес пак да бъдем диви. Следващата песен е поздрав за класния ни Стоян Бабалев, Светло му небе.
липсите съм чувал, че се преживяват най-добре с приятели. И поглеждайки в залата, осъзнавам колко голям късметлия съм. И сега трябваше да избера един приятел, когото да помоля да прочете нещо. От всички избрах Дилян, защото той наистина може да каже няколко думи по начин, който да докосне едни специални места. Кои места? Не се стража. Това беше единствения начин след тази песен да се съживим. Диди, заповядай. Аз мога и двете да прочета. Защото бяхме подготвили две неща, той сега ми казва едно. Аз толкова репетирах за двете, сега сигурен ли си, че някой друг ли ми го е взел? Кой? Не! Аз ще го прочета. Извинявам се, ако звуча малко ръсти. Не съм бил на сцена от почти 5 години. Да, аз се смазах достатъчно днес. Животът е една безкрайна трагедия. И тук ChatGPT ми каза: Диляне, много си черноглед, това е премиера, трябва да бъдеш позитивен. Обаче поговорихме още малко и той каза: абе, знаеш какво? Много добре си го написал. Та животът е безкрайна трагедия, която завършва в упокой. И във всеки нейн момент, всяка малка катастрофа по пътя ни заварва във възраст, в която боли най-много. И ако всички наши версии се съберат на едно място, детето, юношата, младия професионалист и уморения възрастен, те сигурно ще започнат един безкрайен спор, чия скръб тежи най-много. Хубавото на това да си на едни години на почти едни и същи години с автора е, че можеш да погледнеш през неговата призма. През очите на човек в 30-те си. Човек, който вече е започнал да разбира какво губи. Тогава идва това осъзнаване, че светът на нашето детство си отива. Топлината на дома, безгрижието, щастието да не знаеш и точно това, за това да си свободен. Авторът, където и да е той, в своята паника от изчезването на всичко това, решава да хване каквото може, да събере спомените, да ги капсулира в думи и да ги затвори в своя резерват за близки. И така да ги спаси. Да спаси тях. Да спаси себе си. Всеки от нас го прави. Всеки пази своите малки резервати в снимки, в аромати, в гласове, които чуваме само ние. Но той го прави с прецизността на учен и с болката на поет. Аз реших да не дърпам повече нишки в този резерват. Прекарах известно време там и избрах две
2 стихотворения. Кажи едно и после какво искал да каже автор. И такова има. И сега искам просто да ги споделя с вас. Приятно слушане. Когато видиш мъртва птица, хвани се за червено. В такива суеверия вярвахме като деца. Прибирахме се след училище, пътят ни минаваше през главен булевард и често се случваше някое връбче да се е превърнало в смачка на оригами на асфалта. Тогава се надпреварвахме кой първи ще се хване за червено. През март беше лесно. Всички носехме мартеници на ръцете си. Но за другите месеци използвахме хитрост. Кой ще носи червена тениска, кой ще има червена лентичка на кеца. А помня, че имахме един чешит с червен конец на пръста. Човек ще каже, че всеки ден сме пресичали гробище за птици. Но уви, явно наистина са били много. Бяха години на протести, сходни с днешните, и имахме свободни часове. Тогава учителите поискаха достойно заплащане. Сега искаме единствено да ни върнат достоинството. Но стойностите са ни в застой и макар светът днес да е отворен, да съм обиколил повечето европейски галерии, да съм опознал стила на старите майстори, но да съм заобичал кубизма на Пикасо, да разбирам науката до ниво, в което не разбирам себе си, не бих отказал да забравя всичко. Да забравя за изписаните страници, да забравя за появилите се вече, макар и все още самотни бели косми, да забравя за неспирната работа и ежедневните въпроси дали постъпвам правилно в кривината на времето и да се върна отново в годините на безкрайния юни, в дните на обелените колена и киселите джанки. Не съм ги пробвал от години. Как ми се иска отново да се женим на ушким, всеки вторник след обед, точно след края на програмата на Fox Kids. Не се оженихме единствено, когато я прекъснаха на 11 септември. Ти ще направиш сватбена торта от као, аз ще те чакам като рицар на своя кон от стара автомобилна гума и заедно ще тръгнем в преследване на залеза с огромното ни богатство, торба пари, откъснати от клоните на близкия тъп. И се моля вечно да се обичаме, искрено и чисто, както само децата могат. Защото като гледам любовта на възрастните, по навик се хващам за червено. Часът на странниците. В 2:00 творците са обзети от неистово желание за работа. Тогава те виждат отвъд платното, сякаш са свързани с друг свят. В 2:00 възрастните хора се събуждат, изключват телевизора и отиват до тоалетната. В 2:00 работохолиците най-сетне се прибират в домовете си. Тихо целуват спящите си деца по челото и лягат до партньора си. В 2:00 пияниците залитат по улиците и правят равносметка на собствената си лудост. На сутринта ще се е забравили. В 2:00 каращите нощна смяна пият второто си кафе. В 2:00 чистачката на близкото заведение прибира почистващите препарати, заключва вратата и се прибира пеша към дома си. В 2:00 цяло едно поколение хвърля грижи и салфетки под звуците на разлагащата се държава. В 2:00 кошарът пред банката на Раковска се почесва под кашона, изхърква и придръпва босите си крака към себе си. В 2:00 паркът е най-тих. В 2:00 се раждат 7 бебета и умират 12 човека всеки ден в България. В 2:00 се случват всички тези,
а и много други неща. Но аз написах тези думи в 14:00 и всичко е различно. Благодаря ви. Всеки път като сляза и се сещам за 100 неща, които искам да кажа, когато пак се кача. И момента, в който се кача и ви погледна, петно. Спомням си, че много държах да кажа, че това, което сега ще чуете, едно бързо стихотворение, след това вярвам всички тук ще ни пометат. На Дилян понякога му казваме диамантения. И има защо. Не само на него трябва. На всички приятели, които сме близки, ние сами по себе си трябва да бъдем диаманти и да се чувстваме като такива. Наистина ценни. Следващото се казва до 3 грама на ден и смисъла му е за солта и количеството сол, които може да понесе сърцето. По неприятни причини трябваше да проверя това, макар и да е доста различно. И сега се сетих какво исках да ви кажа. Като седа и чета, като седа и слушам какво се прочита, се плаша, защото част от нещата са писани преди 7 години, а звучат сякаш са писани днес за днешното време. И това е ужасно. И за съжаление явно този резерват запазва не само хубавите неща. Но, за солта, до 3 грама на ден. Измивам очите си с морска вода. Кръвоизливите ми стават делтата на реката, водещата за любовния живот. Кораби не плуват. Единствено в атом бургана се държи за миглите ми, измамена от собствените си копнежи, давеща се в богатството на Енхял. Нощте и дюните са разбили стъклените осмици и сухи треви докосват вятъра като ръцете на старици, галещи куприна. Звездите са се разпръснали по черния си път като чакъл върху прясната почва на масов гроб. Ефирно празно е. Скоро няма да виждам вълните, разпръсващи бялата си пяна по градите на невинния бряг. Скоро няма да виждам медузите със своите сини окръжности като момински гривни. Скоро няма да виждам очите на фара, пулсиращи върху морската кардиограма. Скоро ще се съмне. И светлината ще диспергира в солните диаманти, забити в ретината. Прожектирайки в мозъка диапозитиви от първата ни среща, от първата целувка, от първата сол, която изблизах от очите ти. В тишината проекторът ще изгасне, салонът в черепа ще се обвие в мрак, 2 метални диска ще показват ези, докато покриват слънцето в съвършеното затъмнение. А после ще остане само пясъкът на греблата, галещи повърхността на отворената рана. Тогава лодкарят ще хвърли няколко трохи през борода за закуска на рибите и ще запее своята песен на езика на гарваните на морето. Морето ще продължи да тече солено като кръста.
Да, тук обикновено е времето, в което на концерт изпълнителят бива поканен на бис. Затова, ако ми позволите, отново искам да поканя Радо да заповяда на сцената. Благодаря, че издържахте до този момент. Това е финала. И много е хубаво, че аз за финала чак се сетих да си записвам това, което си мисля, докато слушам музиката. Първата ми мисъл беше: Боже, наистина, какъв късметлия съм, че живота ме срещна с Ади и с тези невероятни музиканти. Те ме допуснаха до своя свят даже тази година, когато влязох в студиото им, докато те записват бъдещия албум на Ади, който вече имах честта да чуя и ви казвам, ще бъде нещо фантастично. Няма да издавам, защото Ади ме помоли да не го правя и да не казвам нищо, но да си знаете. Търсете Ади Бенова отскоро. Браво! Сега, следващите хора нямаше нужда да си ги записваме, за да им изкажа някакви благодарности. Първа е Катенцето, на която всеки един ден искам да ви благодаря, че ме търпи. Защото не съм никак лесен за търпене, повярвайте ми, чухте какво пиша. След това са майка ми и Диманка, сестричката ми. Много съм щастлив, че майка ми възпита в мен любовта към книгите. Аз се надявам аз в Димана да възпитам любовта към тази музика, която чухте днес. И сега направихме крачките. Но пък тя се метнала твърде много на мен и вече има билет за Мидали Даре до година. Със сигурност трябва да благодаря на още изключително много хора, но сега е момента да благодарим и на нашата водеща, Василена, която смятам, че се справи абсолютно чудесно и не спомена нито веднъж Косми, сватби и останалите там неща. И сега, докато си спестя неловкия момент, понеже забравих да си взема книгата и като небрежно ми я подаде, ще ви разкажа откъде всъщност идва заглавието Резерват за близки. Твърде много неща се случват в Дружбенското езеро. Едно от тях е... Аз редовно се разхождам там и забелязах нещо изключително така, което ме докосна. Един рибар много често ходи там, така на едно ъгълче, хвърля въдицата, чака да плъвне, седи си сам в тишината и в един момент го забелязвам, че той може да е сам, но има две кенчета бира. Отваря едното за себе си, отваря другото, оставя го до него отворено. Вади две цигари. Запалва едната цигара за себе си, другата оставя до кенчето, отваря кенчето и малко полива. И момента, в който видях това нещо, то се заби завинаги в съзнанието ми. На него дойде заглавието на едноименното стихотворение Резерват за близки, което нямаше как да не прочита. А заглавието пък дойде в една съвсем друга разходка, когато цялата стихосбирка беше готова, само заглавие липсваше. И Камелия Кондова ми каза, тя си имаше заглавие, казваше се Белезите на времето, Белег време и така нататък, който ме е виждал лятото, знае защо. И да кажем, тъпо е. Измисли нещо по-добро можеш. И както се ходя, както се разхождам, изведнъж си дойде Резерват за близки. И от тогава имам близки, които като го четат и така става Резерват за близки. Аз още мога да говоря с призраци. Понякога са в тишината след приключен разговор по телефона. Понякога са писмата, изпращани преди от обич. Понякога са на най-очакваното място, до сянката хвърлена от мраморна плоча. Седят до мен призраците и не винаги само говорим. Случва се да отворим по бира, да запалим цигара, да полюбим някоя и друга фемка. Защото призраците са всъщност и малко хора. Но от онези, особняците, не се вписват много в пейзажа. И понякога седят нелепо, аз и два призрака на пейка в парка, а някога бяхме съученици. И се хилим на някогашни щуроти. Вярно, то сигурно изглежда смешно. Говориш с призраци, сам да срада в самотата.
Аз още мога да говоря с призраци, но крия разговора в тишина. Лудост, твоето име е покой. И след като чух това, което причиних тази вечер на тези прекрасни хора, и след като Ади се нави да направи това, което след малко ще чуете, аз просто съм мотивиран да напиша друга книга, единствено и само за да тормозя Ади. Защото тя на първата така беше малко под въпрос дали иска да изпее едно конкретно нещичко. Та трябваше втора. Да видим за третата. Но съвсем секунда, първо трябва да ме изпратите със лудост по Алберт. Най-тъмно е преди изгрев, най-самотно е след залез, най-тихо е преди буря, най-близо е вчера. И всичко е свързано с времето. И всичко е свързано с теб. Не е ли това относителност? Отнесете тялото ми с тост. Аз ще говоря малко, но качествено, защото това са неговите думи. Деветият кръг на сцената. Любов първа. Действие второ. Жанр драма. Автопортрет на самоунищожението. Прозирам в мълчанието си актьор без реплики. Размазвам грима си, клоун без усмивка. Щупвам костите си. Мим без сърце. Покланям се пред теб. Време е да спуснем завесите и да вдигнем маските. Сцената гори. Театър без публика. Адът смелее до следващото действие. Третата ти книга.
влезло мълчание, но аз ще го запълня. Ето какво прави Радослав. Кара хората да умират, да се раждат, пак да умират и пак да се раждат, с всичко, което твори. А той твори в много посоки. В дълбини, в висини, в измерения отвъд нас самите. Вярвам, се убедихте тази вечер. И няма как да не кажа, че много ще е хубаво, ако има аплаузи за ето това прекрасно момче, Радослав Симеонов, дами и господа. Ето сега е момента, всичко, което си записа по време на моето умиране преди малко, да го кажеш на тези прекрасни хора, които са тук заради теб. Всички сме тук заради теб. Аз, когато ти пееш така, нищо не мога да си запиша, защото съм някъде много, много, много далеч. Но, понеже е време за финал и трябва да кажа нещо, няма как просто да изляза и да си тръгна, ще кажа нещо в твърде мой стил. И понеже каза, че творя в твърде много области, вярно е, че карам хората да се раждат и да умират, това не знам. Но в момента съм изпратил 3 студенти, които сами да седат на ускорителна линия в ЦЕРН и изключително много се притесних от това твое твърдение. Благодаря ви за тази вечер. Скъпи хора, не си тръгвайте, ще имаме музика от DJ Наско, която така някакси продължи това безкрайно изживяване, което имахме всички. И също така не пропускайте книгите на Радослав Симеонов. Много вълнуващи, чакаме третата, не знам какво ще ми причиниш, обаче се пускаме с всичките налични сили. Тук!